Днес ми се случи нещо много интересно. Докато си цъках във Фейсбук, попаднах на една обява за стаж. Беше в някаква фриленсърска група и на мен ми стана интересно, защото е област, в която аз бих се развивал. Става въпрос за правене на електронни магазини. И това, което обаче видях там, беше много странно. Понеже стажът е безплатен, т.е. няма да бъде платено на стажанта, хората масово пускаха негативни и грозни коментари. Ма как така? Ще ни използвате и експлоатирате труда и няма да плащате. Какво е това нещо? А всъщност това е възможност човек, който има някакви умения, но не е могъл да се реализира, това е възможност да седне и да научи допълнителни умения, да научи нещо ново, да създаде връзки, да покаже, че може да свърши работа и по този начин в бъдеще да намери възможна реализация. Какво направих аз? Аз веднага се обадих на човека, говорихме си и ще видим, може би по-късно днес или утре, ще видим дали ще вършим работа. Но не си мисля, ето как ще ме експлоатират. Аз не знам, не съм правил до сега нито един уебсайт, свързан с електронен магазин. И да ми дадат такава възможност, за мен ми е супер. Дали, ако после не ме наемат, но само ме използват, за да направят този продукт, пак ми е супер, защото ще науча занаят. Ще науча как се прави. Един ден може да ми потрябва. И аз съм почти сигурен, че ще ми потрябва, защото имам идеи за това. Имам идеи за бизнеси, имам идеи за уебсайтове и това е една страхотна възможност. За какво го казвам всичко това? Един човек трябва да е готов да отиде и да работи безплатно. Когато си човек, който нямаш реализация, нямаш история, нямаш какво да покажеш, трябва да си готов да отидеш и да работиш безплатно, за да създадеш контакти и за да създадеш история. В тези времена, където бизнеси затварят, просто е абсолютна глупост да отминаваш възможности. Обаче, както някой е казал, възможностите много често са маскирани като здрава работа, като много лишения, като дълго време отлагане във времето на приятните неща. Така е, но това са възможностите. Когато има криза, има и възможности. От вас зависи дали ще стоите вкъщи и ще гледате телевизия или ще цъкате по Фейсбук, или ще се впрегнете и ще свършите някаква истинска работа.